Днес сме тук, Вилдшунау, на един нов строеж, където има термопомпа и можем да разгледаме обекта. Какъв уред имаме тук? Класическа нова сграда при нас, тук Вилдшунау. И тук сме монтирали AirCube 312. Това е новото поколение на пропан от Novum. И ако имаш желание, ще ти покажа малко как стоят нещата, какво включва и как премина всичко. Да го разгледаме, Както виждаш, през зимата се отоплявахме още на груб строеж, което си е предизвикателство за въздушна термопомпа. Въпреки това тя се справи безупречно, сега тък му направиха цялостната топлоизолация. Малко преди завършването отзад ще се добави и навес за кола и това е двуфамилна къща. На партера живее лелята, на горния етаж, така да се каже, собственика. Собственика вече се нанесе, а лелята мисля, че тепърва ще идва. Но да видим, да го разгледаме. Имаме общо около 150 квадратни метра жилищна площ. Къщата няма мазе, т.е. за голямо техническо помещение или склад за нафта изобщо нямаше да има място, така че термопомпата всъщност е перфектното решение. Вилдшунау не е най-топлият регион в Тирол, но трябва да кажа, че работи безупречно, направо сме очаровани. Ето ги термопомпите, това е модела 312, обичаме да ги монтираме, защото благодарение на технологията с пропан имат изключително висока ефективност. Нали знаеш, има го и това класиране по SCOP и ETS, защото в края на краища за клиента са важни експлоатационните разходи. Да, всъщност са две неща. Експлоатационните разходи и шумът. Шума можем да го чуем след малко, но нека първо разгледаме уреда. С удоволствие, да. А за колко души е разчетена за еднофамилна къща? При този размер нещата стоят така. По принцип има 3 нива. Тази 312, която сме монтирали, е най-малката в този размер. Има още 417, а има дори и 520. Така че с нея мога да покрия до 400-500 квадратни метра жилищна площ. Без уреда да става по-голям. И това всъщност е супер нещо, нали? Тя има по-мощен двигател вътре и малко повече сила, за да вървят нещата, но по принцип в този размер можем да покрием до 400-500 квадратни метра. Трябва само място за монтаж, т.е. фундаменти. Тук все още липсва, така да се каже, довършването, чакала, навеса за кола. Това вече са точките за фундамента, както се вижда тук. Тук ще бъде навеса, което означава, че термопомпата ще изчезне зад него. След това всичко ще бъде чисто засипано с чакъл и готово. Това означава, че винаги се стараем да правим стабилни фундаменти. След това влизаме с изолирана тръба. Това е тръба с пеноизолация под земята, сградата. Там всичко се изолира добре, за да няма загуба на топлина. Важно е да се погрижим за конденза, т.е. отделя се кондензна вода. Капки и тя се събира в кондензната вана и се оттича, затова отдолу сме направили легло от чакъл, където да попива и така всичко е чисто и подредено. И всичко това се прави от мекро, включително фундаментите. Ние сме, така да се каже, занаятчийската фирма, монтажниците. И за нас е важно да инсталираме системата така, че да сме спокойни. Искаме да завършим обекта и след това да сме сигурни, че той наистина ще работи 20 години. Нали? И затова трябва да се погрижи за някои детайли, защото иначе след няколко години пак ще те викат на обекта, а това не е в наш интерес, нито в интерес на клиента. Можем да я включим след малко, нали? За да я чуем, ще видим или по-точно ще чуем, че нищо не се чува, което всъщност е много важно за клиента. Имаме ниво на шума някъде около 40 децибела. Това означава, че околният шум е по-силен, а когато тя намали мощността си в ниския диапазон, тогава вече изобщо нищо не се чува. И това наистина е страхотно. Ако погледнем от тази страна, това всъщност е страната, от която издухва, така да се каже. От тук излиза въздухът. Това означава, че сме я позиционирали така, че засмукващата страна да е от към навеса. Въздухът преминава през нея и се издухва през ламелите. Това, което също много ми харесва в този уред, е, че вентилаторът не се вижда. Да, искам да кажа, уредът наистина е изключително тих. Но винаги казвам, че ако днес виждаш вентилатор, какъвто една въздушна термопомпа трябва да има, това е визуален фактор, при който съседът може да си помисли какво става тук и това към мен ли духа, тук това не се вижда. И това е много добре решено при Novum, че всичко е скрито и чисто. И помислили са по въпроса. Има и друго предимство. Разбира се, това, че вентилатора е скрит зад ламелите, е страхотно, защото по този начин се предпазва от сняг, лед и подобни неща. Тук в Вилдшунау сняг и лед се случват доста често. Класически район за преходи и ски, така че ни трябва правилният уред за това. Това означава, че имаме чиста кондензна вана, т.е. водата, която се размразява, се оттича чисто в чакъла. Имаме добре защитен вентилатор. Вътре сме с подово отопление,
перфектно, така че това ще се отрази изключително добре на експлоатационните разходи за клиента. Но правим и много санирания, трябва да се каже, също и с радиатори. Там, разбира се, гледаме други неща, гледаме как да се справим с температурите на подаване, дали трябва да сменим или да преправим някой радиатор, защото термопомпата и сградата винаги трябва да си пасват и на това обръщаме огромно внимание. Това означава, че при санирането правим много неща, разбира се, заради темата с отказването от нафтата. Мисля, че миналата година направихме около 120 санирания. Това тук е нов строеж, разбира се, там всичко може да се направи перфектно. При новия строеж мога да си подготвя всичко идеално. Разбира се, изолацията е отлична в една нова сграда. Това означава, че в този случай наистина се справяме с температури на подаване около 30 градуса, нали? И да, това е страхотно нещо. И понеже по-рано каза, че е толкова тиха, сега искам и аз да се уверя в това. Искаш ли да я включиш? Да, по принцип ние имаме с удоволствие мога да го направя, защото имаме системи, към които можем да се свържем дистанционно. Това означава, че в момента съм влязъл в системата на това устройство. Сега, разбира се, то не работи, вижда се тук, не консумира ток и така нататък, но мога просто да отида и да го настроя на малко по-топло, т.е. просто ще го увелича от тук. После трябва пак, не трябва да забравяме да го намалим. Да, сега се появява сихата за отопление. Това, разбира се, ще отнеме малко време, нали? Имаме сега управлението преминава през кратък цикъл, това означава, че се включва помпата, след това вентилатора и тогава ще чуем термопомпата, така че трябва малко да изчакаме. Всичко това се управлява през приложението, нали? Всичко става така. Това означава, че при нас клиентът всъщност дали стои пред термопомпата, това можем да го разгледаме вътре, или го прави на телефона си, всъщност няма никакво значение. Нали? Той винаги вижда същия дисплей, същите неща, така че не е като единия път да е един свят, а другия път съвсем друг. За нас, за поддръжката, това също е супер. Когато клиентът се обади, мога да вляза в неговото управление, да му покажа набързо, виж сега най-добре го направи, така завъртаме го още или така за по-топло. И той всъщност веднага го разбира, защото може да проследи промените в реално време. И ми направи впечатление, че на фасадата има фотоволтаични панели. Това задължително ли е при термопомпа или какво е предимството? Да, можем, докато тя стартира, да го разгледаме на спокойствие. Фотоволтаиците са голяма тема. Тук клиента слага фотоволтаици на фасадата, защото покривът е с наклон на север. В този случай няма много смисъл и всъщност затова го е измислил така. Ние в Меко правим много фотоволтаици. Това означава, че в днешно време нещата са свързани термопомпи, производство на електроенергия, зарядни станции, батерии за съхранение и така нататък. И може да се каже, че около 50% от клиентите искат да си направят и фотоволтаици. Така стоят нещата. Само по себе си това няма много общо с термопомпата. В смисъл, че термопомпата, разбира се, е все едно откъде идва тока, но се допълват страхотно. Така че ако мога да произвеждам собствена електроенергия от слънцето, постигам максимална независимост. И защо ние като монтажна фирма предлагаме и това, или защо започнахме да го правим? Защото взаимодействието е изключително важно. Това означава, че интелигентното управление трябва да е направено така, че когато се очаква къщата да има нужда от топлина, нали? Че тогава да произвеждам топлината, когато може би имам безплатен ток от покрива, а не половин час по-късно, когато слънцето залязва. И тази интелигентност, тези неща вървят ръка за ръка и затова е абсолютно логично днес една монтажна фирма да се специализира така, че да съчетава фотоволтаици, термопомпа, зареждане на автомобили, батерии за съхранение, да ги балансира и тогава всъщност се получава перфектна система, при която клиентът има минимални експлоатационни разходи. Видя ли току-що? Термопомпата вече работи. Сега, разбира се, почти нищо не се чува. Нали? Не. Най-вече може да се види там отзад, че долу нещо леко трепти. Т.е. лекото движение на въздуха и така нататък. Да, мога да отида по-близо с микрофона си, за да се чуе, може би, малко по-добре. Чува се съвсем лек шум от въздушния поток, но от самата термопомпа всъщност нищо не се чува и това наистина е важно. В Тирол сме в гъсто застроен район, има съседи, а хората всъщност ценят спокойствието. Нали? И затова за нас е немислимо да сложим някакъв шумен, бръмчащ уред някъде. Хората всъщност изобщо не искат това, нали? Често казвам, ефтиното обикновено излиза скъпо, защото после може да имам някакви спорове с съседите или просто няма смисъл. Да, тук наистина ценим тишината. Това е супер нещо. Сега, например, вече се вижда. Доста интересно. Тя тъкмо стартира. Виждам, че в момента консумира 900 вата. Чух, че термопомпите не са само за отопление, но и за охлаждане през лятото. Как стои въпросът с това? Как работи? По принцип, термопомпата въздух-вода, разбира се, може да охлажда. Тя има в работния си процес винаги вграден обратен цикъл. Това е необходимо от техническа гледна точка.
Това означава, че тя може или да изпомпва топлината отвън от въздуха в къщата, или да отнема топлината от къщата и да я отделя във въздуха. Нали? Тоест това е възможно. При термопомпата въздух-вода е така, че когато трябва да охлажда, уреда работи по същия начин. При геотермалните помпи е така, че там мога да охлаждам пасивно, т.е. мога да го правя директно от земята, а охлаждането е голяма тема. Забелязваме го все повече, че клиентите ни питат за това. Целият този продукт и цялото това управление и контрол от ОВОМ са наистина оптимизирани и в това отношение. Това означава, че клиент може много лесно да настрои температурата си за лятото, може да настрои температурата си за зимата и след това, в зависимост от външната температура, самия уред решава и работи през лятото, например, за охлаждане. Хубавото тук е, че може да се настрои, например, при този уред охлаждане само когато тока е безплатен, защото това съвпада двойно по-добре, нали? Това означава, че ако имам фотоволтаична система, мога да кажа, да, добре, можеш да охлаждаш, но го прави, моля те, само през деня, когато тока е безплатен. Тогава, извън това време, е блокирано. Това означава, че тогава охлаждането не струва абсолютно нищо. Като система за отдаване в ново строителство е перфектно, подово отопление. Това означава, че там наистина поддържаме температурата на пода не твърде студена, по-скоро около 20 градуса, защото никой не обича студени крака, нали? Но за сметка на това се стараем да го стартираме сравнително рано и да работи непрекъснато. Това означава, че къщата не се охлажда, в смисъл сега да я изстудявам, а всъщност се предотвратява нагряването на къщата. Защото ако постоянно на пода, т.е. на тази замазка, циментовата замазка, още от самото начало, да кажем от юни, винаги предотвратявам нагряването на тази маса, тогава къщата никога не се затопля истински, т.е. никога не прегрява. Нали? И това всъщност е концепцията за охлаждане, която следваме и това е добро решение. Ако е малко по-интензивно, може би може да се монтира и таванно охлаждане или стенно отопление и така нататък. В тази къща не е предвидено такова нещо. Това са концепции, които се обсъждат и се гледа кое е най-доброто за клиента. Добре, а после може ли да хвърлим едно око и на техническо помещение? С удоволствие. Да влезем да погледнем, И това да ти кажа, къщата няма мазе, нали? Така че не е далеч. На практика е техническото помещение. Сме инсталирали по-скоро системна буферна батерия от OWO. Това е батерията Cube. Има я в около 500 литра и по-голямата с около 700. В момента вътре е по-голямата. Това означава, че просто има повече мощност под формата на топла вода. Направихме го така, защото е двуфамилна къща. Тоест, както казах, горе е собственика, а долу е лелята. И това означава, че клиента всъщност няма нищо повече от това тук. Имаме двете тръби, които влизат отвън, които отново са в тази предварително изолирана тръба. Тоест, идва AirCube, тръбите влизат вътре, отиват в буфера и вътре всъщност се случва всичко. Това означава, че вътре в буфера се следи дали има нужда от топла вода, изпраща я към отоплението. Там вътре всъщност всичко става автоматично. Да, имаме още една. Оттам излиза към отоплителната система. Това означава, че първо правим тръбата, когато слизаме за етажа на партера, нали, мазе няма. Това означава, че отива директно там в пода, после отива до разпределителя на подовото отопление и веднъж двете тръби се качват нагоре към горния етаж. Да. Всичко е интегрирано в буфера. Това означава, че всъщност нямаме много за инсталиране тук. Това има няколко предимства за нас. Едното предимство, разбира се, е, че на обекта става много по-бързо. Тоест поставяме уреда, свързваме 4 тръби и всъщност тогава цялата техническа централа е готова. Второто предимство, разбира се, е и при поддръжката и сервизното обслужване. Нали, когато имаме една система, една интегрирана единица, т.е. буфера Cube, всяка инсталация е идентична. Това означава, че дори когато клиента ни се обади по телефона, ние, разбира се, знаем, познаваме всеки компонент вътре, знаем всичко, така че за клиента това е голямо предимство. Единственото, което се добавя е разширителен съд, виждаме го там отзад. Това го има всяка отоплителна инсталация, без значение дали е на газ, нафта или пелети, тук няма значение, защото, разбира се, и водата, когато я загрея, тя се разширява и това е съдът за изравняване на налягането. Това се нарича разширителен съд, буфера Cube и всъщност комбинация с външното тяло, всичко е готово. Това всъщност е много готино нещо. Сега тук имаме управляващия блок, това е новият контролер Mira, от който сме наистина възхитени. Отвън преди малко включихме термопомпата, това означава, че тя все още работи. В момента консумира около 500 Вт, т.е. 0,5 кВт. Има отоплителна мощност от 13,2 кВт. Това означава, че в момента сме някъде на 6-кратно или над 6-кратно ниво на това, което получаваме от нея. Това, разбира се, е страхотно нещо. Нали? За клиента е много лесно за управление. Винаги има съобщение. Например, сега термопомпата работи. В момента
няма налични съобщения, извинявай, така че всъщност всичко работи и клиента има своите важни точки, като отопление и топла вода отвън. Това означава, че ако иска да отиде на отопление, отива на отопление, завърта го, да кажем на по-студено или по-топло, както иска, и тогава системата работи за достигане на новата температура. Много просто. Нали? И също можеш да го правиш и на телефона, нали? Същото мога да го правиш и на телефона, нали, вече го видяхме отвън. Всъщност отвън, когато го управлявах от телефона, завъртам на по-топло, по-студено и тогава това се отразява тук, така да се каже. Винаги имам отдолу, което също много ми харесва, добро решение, винаги текст, ясни думи, например, за да мога като лайк да отида и да видя какво става тук. Работа, отоплителен кръг, отоплителна помпа в автоматичен режим, включена. Може, например, да се плъзне настрани. Пише, например, там текуща външна температура 11 градуса, отоплението е активно до 18 градуса. Това означава, че всъщност винаги виждам какво работи. Всички времеви програми смятам, че са много добре решени. Клиента има времева програма. Ако сега, например, отида тук и кажа, искам, например, влиза се вътре, т.е. активирам времевите програми, влиза се вътре, мога след това съвсем нормално да си кажа, да, искам тук да изключа и тук да включа и след това може би искам да копирам или нещо такова, нали? Сега ще го прекъсна, за да не развалим нещо, но всъщност клиента може и много добре сам да си го конфигурира. При топлата вода е подобно, там клиента всъщност също има всички възможности, завърта малко по-топло, по-студено. Тук сега виждаме зададена стойност за източване. Буфера Cube работи с система за прясна вода, така че това всъщност е особеност. Казах, че имаме голям буфер с 700 литра и разбира се, сега не би било умно да съхраняваме 700 литра питейна вода, защото тогава ще имаме хигиенен проблем. Нали? Това означава, че целият буфер е чист енергиен буфер. Вътре всъщност има, така да се каже, отоплителна вода, т.е. може да се каже мъртва вода, нали? А студената вода, виждаме я там, тя влиза вътре, преминава през топлообменник и в същата секунда излиза обратно навън като течаща вода. Това означава, че всъщност е много готино нещо. Енергията се съхранява, защото трябва да мога да я прехвърля за секунди, но топлата вода се загрява в момента на протичане и това всъщност е супер, защото клиента има хигиенно безопречна вода. Няма го този проблем с легионелата. Това означава, че той може да настрои температурата на топлата вода на каквато си иска. Той няма да си изгори ръцете или докато се къпе, намивката или нещо такова, защото всъщност по правило се настройва на 48 градуса, както е тук, както го виждаме сега, нали? И от тази гледна точка той, разбира се, има предимството тук на максимален комфорт и пълна хигиена, защото тя просто се загрява в момента на протичане. Правим го всъщност от самото начало, нали? Започнахме през 2005 година, имаме почти само инсталации с система за прясна вода, защото просто това наистина е най-доброто за подгряване на топла вода. Нали? Имаме, разбира се, отново преглед, виждам си буфера, така че тук се вижда този обмен на прясна вода, където тя преминава в момента на протичане, в момента нищо не се източва. Ако сега, например, пусна топлата вода, нали, можем да го направим това тук. Така, вижда се вече, тогава помпата тръгва, в момента се източва с дебит 6 литра, мога тогава да кажа да, добре. Източвам повече литри, нали, и горе водата уже идва, още не е напълно топла, не е, нали? Да, какво друго имаме, което всъщност е много готино нещо. Да, както казах, разбира се, че е нужна известна интелигентност. Това означава, фотоволтаичната система все още не е настроена, но това, което вече видях, че е вътре, това клиентът е активирал функцията за времето. Това означава, че ако отида на времето, системата прави предварително планиране на топлината. Това означава, че в момента отвън е 9 градуса, да, той обаче знае, че сме в Генал, което означава, че си го взима от интернет и вижда добре как изглеждат температурните ми криви за днешния ден и той вече знае, температурата се покачва. И сега той не влиза в планирането на температурата с тези 9 градуса, а влиза вече с 11 градуса, защото знае, сега е по-добре да се смята с 11 градуса външна температура, защото след 1-2 часа и без това ще съм там и тогава сега, когато навън е още хладно, където може би ефективността е малко по-лоша, вече намалявам работата на термопомпата, защото и без това няма да ми трябва повече, а вечерта имам обратния ефект. Това означава, че вечерта навън може да е още, не знам, 15 градуса. Той обаче вече знае, че след 2-3 часа ще е студено. И какво прави тогава термопомпата? Тя започва да работи в момента, в който все още има максимален коефициент на полезно действие, когато навън е наистина топло и вече подготвя къщата за момента след 2 часа, когато тогава ще е по-хладно и така трябва да спестявам енергия. Така че със сигурност с това предварително планиране на топлината, което е интегрирано там и е активирано, извличам максимума. И той вижда сравнително напред, значи виждам тук, че вижда до вторник напред, така да се каже, така че наистина има интелигентност вътре. Не е задължително, т.е. аз теоретично също мога, не е нужно да го активирам, но ако го активирам, това е безплатна услуга. И
готино нещо. Да, разбира се, вижда се и самата термопомпа, това означава, че това сега е за техник, за нас, разбира се. Виждам как работи хладилната част, виждам къде е експанзионния клапан, какъв е входа и изхода. Виждам сега тук тези 500 вата и 3,3, които се отдават, какво се взима от въздуха, как работи вентилатора и така нататък, от кога работи термопомпата. Така че наистина имам и като техник страхотен преглед. Нали? Това, което също е супер, също се подобрява непрекъснато, е тази статистическа функция. Защото за мен като клиент, разбира се, е интересно по лесен начин да виждам как работи моя уред. Нали? При статистиката е така, там виждам, например, това сега е днешния ден, термопомпата ми има ключ. Това означава, че в момента има 85% независимост, т.е. има ключ. Това означава, да, коефициент на полезно действие в рамките на 1:5. Нали? Отдолу виждам какво е направила, мога тогава, разбира се, да кажа, какво показва един отделен ден, не ме интересува, искам да видя седмицата. Нали? Тогава седмицата е тук и тогава влизам вътре, добре, през седмицата съм инвестирал толкова за топла вода, инвестирал съм толкова за отопление, добре. И тук сега е така, тази фотоволтаична система, която клиента в момента инсталира, тя тогава ще бъде интегрирана тук и тогава виждам също колко ток е взел от фотоволтаика, колко ток е взел от мрежата. Да, мисля, че това вече е доста ненадминато. Намирам го също за добре решено с високия дисплей, т.е. с портретния формат, защото, разбира се, когато съм на телефона, портретния формат естествено е подходящ и за телефона. Нали? Точно така, това означава, че всъщност имам същото тук, ако го погледна, той, разбира се, тогава има и голям дял от фотоволтаик. Това означава, че той има изобщо само още 3%, които в момента взима от мрежата. Това вече е нещо, което всъщност с друга термопомпа не е възможно. Това благодарение на високата ефективност и благодарение на ненадминатия SCP, и това е просто вече, просто носи радост. Целта наистина е, когато се прави инвестиция, наистина след това да има полза от нея и разбира се за комфорт. И аз също не съм против, но когато в края на краищата погледна сметката за ток и всъщност не остава много заплащане, това винаги носи двойна радост. Така, придобихме добра представа за една такава система за еднофамилна къща. Благодаря за обиколката. Да, няма защо. И както казах, предложението остава в сила. Следващия път ще отидем при Оберхофер Милс и тогава ще разгледаме нещата в детайли с фотоволтаичната система. С удоволствие.